8.25 вече, директорът на Федералното бюро за разследване, т.е. ФБР, Джеймс Коми, идва на посещение в България следващата седмица. Може би сте видели вече публикациите. Не се знае с кого точно ще са официалните му срещи. Все още няма официално потвърждение, но поне потвърдена информация. Единственото сигурно към момента е срещата с главния прокурор Сотир Цацаров. Какъв знак е идването на шефа на ФБР в България? И то точно в този момент. Полковник Николай Марков, бивш служител в Националната служба за охрана. Добре дошли. Здравейте. Това голяма новина ли? Идването на шефа на ФБР. Мислят всички, които идваха тук, аз не мисля, че е голяма новина. В смисъла на голяма. Новина е, че идва такъв човек от такъв ранг и той винаги е знаков. Ние сме го уточнявали това нещо. Знак за какво е? Знак за дадена информация, която трябва да бъде предадена вербално на определени хора, защото вероятно трябва да бъде запазена. Вие знаете, че по електронен път или по друг начин винаги има възможности за други неща. В случая в каква насока да търсим тази информация? В случая може само да предполагаме. Аз мога да изкажа моя хипотеза, която преди две седмици имах интервю, в което съм го посочил, че в България е налице ситуация, в която има хора, които трябва да повдигнат обвинение за държавна измяна. Например, кои? Ами от много висок ранг, от политическия ранг. И моята хипотеза е, че вероятно става въпрос за шпионски скандал на територията на България, който трябва да бъде решен и естествено той трябва да бъде решен по наказателния кодекс, т.е. от главния прокурор. Така мисля аз. И това е резонно, не като бум го казвам, казвам го от гледна точка на това, че наистина има такава ситуация в България, която се развива от доста време, но много политици мълчат и не искат да вземат такова решение. Дайте повече информация, кажете малко това, повече. Което знаете вие. Да, ние не знаем. Кажете малко повече. В България е пробита системата за националната сигурност, информационната и друга. Като част от информацията се ползва, тя е секретна и се ползва от друга държава. Така, момент. Това има ли връзка с операция Червей или има връзка с други операции? Има връзка и с операция Червей. Тоест има с повече от тази операция връзка. Цялата информация е вече в ръцете на друга държава. Така аз не мога да ви кажа, защото влизаме в нещо, в което ако продължим нататък този разговор, ще станем също, ще отидем също в прокуратурата. Аз ви казах една хипотеза моя, не ви казвам твърдение. Защото разбира няма се по друг начин, по който да ви го кажа. Сериозни и не желая да съм източници? Клиент. Доколкото аз мисля, са сериозни. От колко време продължава този шпионски скандал в България? Еми от доста години. От доста години. За съжаление, трябва да се реши казуса и трябва да се този гордия възел да се пресече, защото наистина България има опасност за националната сигурност в този вариант и в тази структура. Има хора, които трябва да бъдат отстранени. Наистина трябва да бъдат отстранени и с повдигнати обвинения. И са български граждани. Аз не говоря за шпиони на чужда държава в България, аз ви говоря за български граждани, които обслужват интересите на чужда държава. Хора от политическия елит, казахте. Да. В висшите му етажи. Действащи много политици. Висши, да. В момента управляващи ли, в парламента ли? Той не е един човек. Нека да не превръщаме този разговор в някаква приказка. Приблизително. Значи за мен поне двама души трябва да отидат веднага, да им се повдигнат обвинения за това нещо. Хора от политически елит ли или хора от службите? Те са смесени нещата, защото от политически елит хората са имали достъп до нива, позиции в службите. И до информация такава. Вие знаете, че на хората, когато вземат определени длъжности, им се дава достъп до определени материали, които те ползват. А как и по каква система е пробита националната несигурност и по каква технология тази информация била усвоена, това е по-сериозният проблем. Сега въпросът е, ако всичко това, което казвате, се случи и наистина това е целта и на посещението на шефа на ФБР, какво ще последва? Дали тези хора ще бъдат прикрити или това, което и американците настояват, да бъдат съдени за държавна измяна, както вие казвате? В сферата на предположенията, те до сега бяха крити от всички правителства. Близките 4 правителства назад, те бяха крити от всички. И ви казвам за една система,
това е една системна грешка на българската национална сигурност, че не отстранява такива хора на време. Тоест тя не сработва когато трябва и когато има доказателства, а тя ги прикрива с цел да обслужи интересите на определени държави до момента, докато вече стане непоносимо и трябва да се намеши друг човек. Вие казвате, външен, че момента вече е дошъл и че е станало непоносимо. Да. А как обаче да сме сигурни, че ще бъде откъсната тази опашка, буквално, ако кажем така тази метафора, след като ако става въпрос за последните 4 правителства, най-вероятно тези хора имат достъп до информация, която може да компрометира много хора в държавата в момента? Да, тези хора сами по себе си не са опасни. Опасна е системата, която са изградили, която обслужват. Това е опасно. Те не работят сами за себе си, те не са Джеймс Бонд от филмите. Това са много опасни хора, когато става въпрос за предаване на национални интереси. Вие знаете колко съм отвержено, когато хора ги питаха, вие имате ли принадлежност към държавна сигурност, те отговаряха твърдо не и в очите им наистина имаше не. Но не е така. Тяхната полза каква е била, за да работят не тази посока? Не става въпрос за полза. Става въпрос за много сериозни неща. Оставете ползите, личните, които... Това не е мотивация да правиш такова нещо. И какво би за това държавната измяна е едно от много сериозните престъпления. И ако България няма сили да се прибори с това и да направи тая чистка, която трябва да се направи и в специалните служби, и в политическото пространство, ние ще си стоим като една посткомунистическа държава. Защото всъщност ние сме посткомунистическа държава. В България на всички нива най-отгоре стоят комунисти, истински болшевики, които, за съжаление, Запада си мълчи. Така както Владимир Высоцки, вие знаете, че той крещеше 70-те години с китара и разнасяха песните «Дерат ни кожите» и всичко, и мафията, и убийствата в Русия. И Запада разиграваше картата, и САЩ, и Запада разиграваше картата на антифашизма. Сега България след толкова години е пак същото. На върха на държавата са хората, които са престъпници. Целият народ крещи, че България се управлява от мафия. Ама много силни думи. Кой тогава ще, както каза и Диана, ще отреже тази опашка? Кой ще има силата да го стори това нещо? Защото срещата е с главния прокурор. Има само един начин. Независимата съдебна система. Няма друг начин. Няма друг начин. Защото ние сме в фактическо положение на, как да ви кажа, ние сме матирани като граждани. Ние нямаме шанс срещу тези хора. А сега някой ще каже, че това е конспирация. Не е конспирация. Не е конспирация. Не. Тъй като става въпрос за шефа на ФБР, логичният въпрос е, имате ли предвид, че Русия използва секретните данни? Как да ви ги кажете, значи? Кажете ми, как да ги поднеса в публичното пространство това нещо? Каквото и да имам предвид. Аз мисля, че аудиторът е достатъчно интелигентен да разбере, че положението не става въпрос за конспирация, а става въпрос, че политическия ни елит е пробит. И че това не е елит, а са банда престъпници и мафиоти, обвързани с чужди държави. Мисля, че това може да бъде и финал на нашия разговор. 3,5 милиарда, които ги няма от държавата, вие разбирате, че те са някъде. И това не е без намеса на други държави. И не е без обслужване от тук, от политическото ниво. Това е недопустимо. Оптимист ли сте, че ще се разплете тази ситуация? Не сега в момента, но с определени стъпки, които бъдат направени в определени посоки, да. Да, България ще излезе от това нещо. Но не без трусове и не така с успиване. Всичко е наред. Взехме едни пари, почваме да благодействаме и така. Не така, не. Няма да мине без блъсъци, няма да мине и без това, което е необходимо. Да се случи. Те следим ситуацията, за да видим дали това, което вие казвате, можем да открием знаци за него и през следващите седмици. И месеци най-вероятно. И най-вероятно и месеци преси. Ако е истина. Полковник Николай Марков, бивш служител в Националната служба за охрана. Новините с Марио Младенов сега.